Здравейте, скъпи приятели! Днес с вас ще пеем песента за първия певец в Псалом 19. Най-напред Давид се възхищава и прославя Бога като мъдър и всемогъщ Творец. Истината е, че сме щастливи, когато откликваме на красотата около себе си. Бог е създал един прекрасен свят, в който се наслаждаваме на всяко от Неговите творения. Сезоните ни радват с многообразието, на многоразличната си красота. Животът в небето, над нас, в дълбините под земята, навсякъде всичко живо, прославя Твореца по своя многоцветен, възхитителен, неповторим начин. Само с дух на хвала. В смирение и почет към Бога. Можем да настроим своите сетива, зрение, слух, обоняние, за да улавяме красотата. Както Давид. Нека да се вкоренява в духа ни радостен купнеж за прослава към Бога, могъщия творец. Небесата разказват за славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Никой няма оправдание, че няма знание за Бога. Никой зрящ няма основание да твърди, че Бог не съществува, защото небесата ни разказват, разкриват пред нас силата, могъществото на Бога, Неговата творческа мощ. Виждаме Неговия почерк като първопричина на всичко съществуващо. Всеки може да възкликне заедно с Моисей в Псалом 90. Преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената от века и до века, ти си Бог. В определен момент, който Библията нарича в началото, Бог сътвори всичко чрез силата на могъщото си слово. И каза Бог, той извиква в съществуване материята от нищото. Затова ние, християните, отхвърляме различните хипотези и теории и приемаме библейското откровение и становище за произхода на Всемира и живота на Земята. Така отдаваме заслужена прослава на Бога, Създателя. Ден и нощ пред очите ни се разкриват и ярките свидетелства за мощта и величието на Твореца. Не е необходимо небето постоянно да трещи, да гърми със светкавици, бури и стихии, за да се известява всемогъществото на Бога. Божията слава и величие се чуват в творението без говорене на думи, дори без глас Красотата само в изгрева и залеза на слънцето са ни достатъчни, за да осъзнаем колко верен, добър и любящ е Бог като Творец, който продължава да държи в ръката Си съществуването на всичко живо. В следващите стихове на 19-ти псалом навлизаме в естеството на закона Господен, който е съвършен. Тук ни се изясняват предимствата и стойността на Божието Слово. И изявлението ни говори за Словото, което ни разкрива същността и волята на Бога за човека. И как изследването и послушанието на Писанието ни прави мъдри за спасение. Така трябва да кажем, че съвършеното откровение на Бога се изяви в Новия Завет, в личността на Бога човека. Ето свидетелството на отец в Матей 17. От облака се чу глас, който каза «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте!» Повеленията господни са прави. Веселят сърцето. Господната заповед е светла, просвещава очите. Повеленията на Господа са Неговите ясни правила, водителство за праведен живот и са радост за всеки благочестив човек. Ето как пророк Еремия се възхищава от Божия закон. Като намерих Твоите думи, ги изядох. И Твоето слово ми беше радост и веселие в сърцето, защото се наричам с Твоето име, Господи, Боже на силите. А заповедта е ръководната светлина за вярващия, който търси Божия път. Най-добрият отклик на Божиите заповеди е страхът от Господа, който е истинската свобода от обвързването на греха. Отсъжденията, Господни, са законите, които са свързани с социалния ни живот, пък те водят до справедливост и праведност в обществото. И четем по-нататък. Божиите закони са желателни повече от злато, повече от изобилие чисто злато и по-сладки от мед, от капките на медена пита. Ние с вас, приятели, се стремим да обичаме Бога с цялото си сърце, ум и сила, но не сме съвършени. Затова ежедневно се нуждаем от Божията прошка за грешките си. Но когато допускаме осъзнати грехове, това вече са преднамерени престъпления на Божиите принципи, които изразяват явно пренебрегване на Бога. Всеки бунт и потъпкване на Словото Му водят до загуба на място в вечното Му царство. В Неговото присъствие не може да стои нищо нечисто четем в Новия Завет, в превода на евреите, 12 глава. Старайте се да живеете в мир с всички хора и животът ви да е свят, защото без святост никой няма да види Господа. Именно за това е толкова ценна молитвата на Давид в края на 19-я псалом. Бог да ни предпазва от гордост, която е начало на всяко духовно падение и отделяне от Бога. В молитвата опознаваме Бога. Ставаме мъдри. Търсим лицето Му. Чрез святите Му наредби можем да избягваме и клопките на лукавия. Затова цялото ни поведение. Откато започнем от сутринта в мисли, мечти, купнежите в сърцето ни, думите в устата ни, отношението ни към другите. Откато се събудим, докато приключим в края на деня, да бъдем вдъхновявани, водени и наставени от съвършения Божий закон на свободата. Постоянното молитвено пребъдване в Бога ни вдъхновява и е най-добрият отклик на спасителното дело в живота ни. Завърнали се у дома. Нашата наслада е да вършим с любов Божията воля. Все повече да осъзнаваме, че сме истински щастливи, само когато доставяме радост на небесния си баща. Приятели, нека Псалом 19 продължава да ни вдъхновява да прославяме Господа. Нека да виждаме красотата, която Той твори всеки ден за нас. Отново и отново, и със свята ревност, в молитва да търсим лицето на Господа, изпълнявайки Неговата свята воля. Разделяме се. До следващата ни среща, в кратки молитвени размисли.